Съдържание за трансформация. Нека ти задам един въпрос. Какво би те накарало наистина да повярваш, че можеш да промениш нещо в живота си? Вероятно да видиш човек като теб, който вече го е постигнал. Точно това прави съдържанието за трансформация. Хората не действат, когато разберат проблема си, а когато повярват, че промяната е възможна за тях. А съдържанието за трансформация е това, което запалва тази вяра. Днес се учиш да го създаваш честно. Какво е съдържание за трансформация? Това е съдържанието, което показва реална промяна. От едно преди, болка, която потенциалният ти клиент разпознава, към едно след, желанието, за което купнее, минавайки през пътя, който го е направил възможно. Може да бъде твоята собствена трансформация, или тази на хората, на които си помогнал. Ефектът му е надежда. Ако този човек, който беше като мен, успя, може би и аз мога. Хората купуват надежда, а надеждата се запалва, когато видиш подобен човек, който вече го е постигнал. Структурата от преди към моста и от моста към след. Помни моста, който видяхме при аватара, той свързва болката от днес с желанието за утре. Съдържанието за трансформация е този мост, разказан. Преди болката, къде е бил този човек, с какво се е борил. Тук потенциалният ти клиент се разпознава. След желанието, как е сега, какво се е променило, как се чувства. Тук се вдъхновява. Мостът, как без да продаваш, какво е направило промяната възможна, разказано отгоре, събуждайки любопитство. Поканата. Ако искаш да знаеш как, пиши ми. Любопитството от моста само води към съобщението. Два източника – твоята история и свидетелствата. Имаш две мини за трансформация. Първата е твоята собствена история, тази, която разработи в модул 3. Твоето преди и твоето след, разказани на глави. Втората, много силна, със свидетелствата и резултатите на хората, на които си помогнал. Социалното доказателство, което казва за теб онова, което ти не можеш да кажеш. Комбинирай двете. Твоята трансформация вдъхновява. Трансформациите на другите доказват, че се повтаря. Неподлежащото на преговори правило – пълна честност. Тук етичният план е критичен. Съдържанието за трансформация е мощно, точно защото хората вярват, че е истина. Затова никога не можеш да лъжеш или да преувеличаваш. Никакви фалшиви преди и след, измислени резултати или чудодейни обещания. Гарантирани резултати за 3 дни. Показвай реални промени с тяхното време и усилие и винаги със свидетелства с разрешение. Честната трансформация привлича, преувеличената се разкрива и унищожава цялото ти доверие. Показвай реални трансформации. Честната надежда привлича. Фалшивото обещание унищожава. Примери за рил и публикация. Виж как се прилага в различни ниши. Чести грешки. Да преувеличаваш или измисляш резултати. Разкрива се и унищожава доверието за винаги. Пълна честност. Да обещаваш бързина или чудеса за 3 дни. Създава недоверие и често правни проблеми. Да разказваш само след успеха. Без уязвимото преди потенциалният клиент не се разпознава и не се вдъхновява. Да даваш цялото как в детайли. Мостът се разказва отгоре, за да събуди любопитство и разговор. Практически съвет. Започни, като поискаш свидетелства. Още днес пиши на 2-3 души, на които си помогнал, и ги помоли да ти разкажат своето преди и след със собствените си думи и разрешение да го споделиш. Тези реални свидетелства са най-достоверното ти съдържание за трансформация. И ги комбинирай със собствената си история, нарязана на части. Имаш надежда, с която да вдъхновяваш седмици наред. Вече имаш болката, която свързва, грешките, които дават стойност, и трансформацията, която запалва надежда. Липсва ти път, който укрепва всичко останало. Този, който показва, че знаеш и подсилва рационалното доверие. В следващия урок – съдържанието за авторитет.